качеството си на такъв и упълномощено лице за коалиция ГЕРБ-СДС отправям следното предложение за състав на районната избирателна комисия Бургас. Според, вие казахте, според Централната избирателна комисия, коалиция ГЕРБ-СДС имат право на едно ръководно място и предлагаме на позицията председател да бъде назначена госпожа Фани Семерджиева, опитен юрист, бивш заместник областен управител на Бургаска област, дългогодишен участник в изборния процес. И само накратко да представя госпожа Семерджиева, председател на Общинска избирателна комисия избори 2011 година, местни избори, избори за президент и вице-президент Тойко Поморие, сътрудник в РИК Бургас, избори за народни представители 4 април 2021 година, член на РИК Бургас, избори за народни представители 11 юли 2021 година, председател на РИК Бургас, избори за президент и вице-президент и народни представители 14 ноември 2021 година, заместник председател на РИК Бургас, избори за народни представители 2 октомври 2022 година, сътрудник в РИК Бургас, избори за народни представители 2 април 2023 година и към момента председател на ОИК Бургас, избори 2023 година, местните избори. Всички виждате, че има голям опит в изборния процес, така че това е нашето предложение. Госпожа Фани Семерджиева за председател на РИК Бургас. А за членове на РИК Бургас предлагаме Наталия Минкова, Пламена Апостолова, Таня Стоянова Рангелова и Анелия Долапчева. Всички те са доказани експерти с подходящо образование и няколкократно участие в съставите на РИК Бургас, като отправяме и предложение за един резервен член на РИК Бургас, Камелия Димитрова, която също е юрист и е участвала многократно в съставите на РИК и на ОИК. Това са нашите предложения. Ако ми позволите обаче да направя едно друго предложение, което да обсъдим, става въпрос за залата, където ще се приемат изборните книжа. Знаете, че зала Бойчо Брънзов, където обикновено се случва този процес, излиза в ремонт. Зала Младо също излиза в ремонт. И да, и ще има събития. И отправяме една молба към вас, господин областен управител, в качеството на представител на държавата, да поискате Арена Бургас, да може РИК Бургас да бъде позициониран там и там да се приемат и броят изборните книжа. Като локация добре, има достатъчно места за паркиране, достатъчно пространство. Ако останалите колеги са съгласни и ни подкрепят, ще им бъда много благодарен. Благодаря. Следва местната организация на Да, България и упълномощена от коалиция Продължаваме промяната на Демократична България. За членове на районната избирателна комисия предлагаме адвокат Милен Господинов, адвокат Димитър Вълчев и Пенка Паспалева, която също е юрист. А за секретар на районната избирателна комисия предлагаме адвокат Георги Михов, специалист с дългогодишен опит в съставите на както на районните, така и на общинските избирателни комисии. По отношение на заявеното от господин Алексиев, заявяваме, че не възразяваме и това е процедура, която следва да бъде проведена от страна на областна управа. Това са нашите предложения. Благодаря. Пълномощен съм от името на Българската социалистическа партия да предложа членове на районната избирателна комисия за втори многомандатен избирателен район в град Бургас. Нашите предложения са две. На първо място започвам с Любима Бургазлиева. Позната е на всички, висше образование, право, многократно е участвала, има опита, има рутината за работа в районната избирателна комисия. Смея да твърдя, понеже започна една дискусия, че тя няма да има нещо против и като член на ръководството да дава дежурство, така че ако се приеме евентуално предложението на Възраждане, няма да имаме възражение нито пък тя в тази посока. На второ място предлагам за член на комисията Кина Атанасова Шереметова, също познато име, участвала е многократно, наш колега, опитна. Въобще все хора, които биха участвали достойно в работа на избирателната комисия, като подчертавам, че Любима Бургазлиева е предлагана за заместник-председател. Координатор на политическа партия на Такъв народ и пълномощник на партията за участие в консултациите за състав на Народна избирателна комисия. Нашето
комисия по време на изборите за президент и вице-президент и народни представители на 14 ноември, както и двата била технически сътрудник на РИК Бургас на изборите на 2 април 23 и на 2 октомври 22, а по-настоящем е заместник председател на областна избирателна комисия за мандат 2023-2027. Така че това е нашето предложение. Благодаря. Мехмед Хасан Хамид, областен координатор на Движение за права и свободи, упълномощен от партия ДПС. Значи ние предлагаме за членове на Районната избирателна комисия Емини Хасан Илияс като секретар. И тя е с юридическо образование, има дългогодишен опит, участвала е като секретар в много избори в Районната избирателна комисия и мисля, че е подходяща за тази позиция. И като членове предлагаме Росица Велчева Димова и тя е участвала дълго години в Районната избирателна комисия като член и Джема Мюмюнова като член. Благодаря ви.